Тези проекти стартираха в едно време, когато всички бяхме в стрес, COVID-кризата, която преживяхме. Мисля, че тогава, освен доброволците, голяма заслуга имате всички вие, които се включихте в първият етап на този проект. Радвам се, както казах, че Общинска администрация успя да защити и вече да сме във втора фаза Грижа в дома в община Пещера, който е проектът, който има за цел да осигури достъп до качествени мобилни услуги на възрастни хора по домовете, и 27 души се грижат за 142 възрастни хора, като освен домашните помощи, които те предоставят, имаме назначени и медицински сестри, психолози, които посещават възрастните хора и се стараем да направим така, че дните на нашите възрастни родители да бъдат по-добри. Благодаря на всички вас, които се отзовахте и които работите по проекта. Разчитаме на вас да обгрижвате тези хора, защото те го заслужават. И съм сигурен, че заедно всички ние, Общинска администрация и вие, хората, които работите в проекта, ще направим така, че нашите възрастни родители да се чувстват по-добре.